Връщаме се у нас новини от страната. Скандали за пасища превръщат в ад живота в кърджалийското село Стражевци. Противопоставянето е между кореняците и двама пришълци. Каймет Осман и Никола Ванев говорят за интриги, заплахи, етническо противопоставяне, отмъстителност и дори побой. Жителите на селото са 20-тина, а землището е 1600 декара и общинска собственост. Никой от селяните не си е възстановил наследствените земи. Въпреки че земята е общинска, селяните имат претенции върху нея. Потърпевши са новодошлите. Никола и Наташа Ваневи имат кравеферма. Казват, че животните им са гонени от общинските пасища и бити многократно от кадриетата, както наричат две местни жителки. От стреса и травмите кравите помятат, някои умират. Заради тормоза Ваневи подават жалба в прокуратурата. Георг, нямаше работа. Тук ще ви изгоним животните, ще ви избием, такива работи. Казах ни, нямате вие документ за земи. Ако имате документ за земя, покажете ги, аз няма там да дойда. Ние общинска земя, това е наша земя. 500 години сме тук, били турско село, тук работа нямате. Наше дядо, на моя дядо още. Да получават от държавата.